Здравейте хора, никой от вас не ме познава, но ще се запознаем. Това е моята прекрасна приятелка. Няма да й казвам името, тя си го знае. Така, в днешно... Малко ми прекъсна интернета. В днескашното видео ще видите колко пари струва на един нормален перничанин седмичното хранене. Като на ден имам колко хранене? 5, около 3200 калории. Повече са. Много обичам. Не, това ще бъде кътнато. Давай да се стегнем да видим какво ще стане. Така, да. 5 хранения, като имам закуска, след закуска, обед, след обед и вечеря. След вечеря. Да. И просто никога не сме си правили такива калкулационни сметки. И днес е денят. Stay tuned. Първата стъпка, която сме наумили е да минем през Сила БГ, понеже имам 40-50 грама на второто хранене, крима в райс. Ами писна да ям оризов гриз на Крина. Не са ми платили да ги рекламирам, ама и това ще стане. Вижте времето навън колко е прекрасно. До сега валяха патици, сега изгря слънце. И by the way, излизаме ето така. С чехлите. Хоп. Хоп. Wonderful. Да. Имаме и кучето. Ето го кучето. Къде е кучето? Къде си, бе? Секси! Къде е кучето? Тук има второ куче. Какъв е кучетата? Така, quick update. Ще ви да ви покажем аутфитите си. Моля, бъдете мили. My new bag. Така. Чепика. Малко е мръсен моя. Добре. Я да видим. Малко са мръсни. Чисти ги, ама. Вау, я покажи косата. Суей! Новата чанта. Суей! Добре, я. Новата чанта. Я, дръж аз да се покажа. Върти се, бе! Давай сега. Уа! Who is this bitch? Вече излизаме. Както ви обясних, ще правим седмичен чек-лист с цените. Колко ми излизат 5 по 7. 5 по 7, колко е? 5, 10, 15, 20, 25, 35 хранения, плюс добавки, като в тях не включваме магнезии, цинкове, минкови и тем подобни. Така, понеже нямам гориво, защото съм рисков играч и съм на 0 км, ще ходим с каляската на моята принцеса. Да започваме. Врум. Пускай бедни и богати. И така, здравейте хора. Фокусирах ли да? Така, сега съм Passenger Princess. Много го обичкам. Вчера бях на биомикрониделинг, което е една естествена гъба, която си се създава сама игличките. И сега съм червена. Нали задаваш сметка, че никой не ти е платил за да ги говориш тия тъпоти? Аз не рекламирам къде съм ходила. Добре. Но съм много доволна от това, защото наистина преди имах много гадно акне и сега, един ден след процедурата, малко ме щипа наистина, но е готино. Трябва много добра хидратация и след малко даже ще ходим до някоя аптека да си купа Направо как хидратиращ шофират майка крем. им лява откачана. Да. И нямаше да ходим до Сила БГ. Да. Чакай малко. Както и да е, малко объркахме пътя, но няма проблем. Та, много съм доволна, ако страдате от акне, си заслужава. След това бях на маникюр. 3 часа! Пиваме си кафе, хапваме, но са много сладки. Аз много обичам такива нежни цветове. Така хора, паркирахме колата. Имаме ли връзка с теб сега? Уй, Се разпадна внезапно. джапнах в луква. И тя, ето паркирахме колата. Бейби, къде си? Оп, На центъра. я да те видиме. Ха? Ключа в тебе ли? Не. Не го ли взе? Не. Как не? Взе ли го? Не съм. Говори нещо на микрофон. Здравейте хора, сега отиваме в Сила БГ да си купим някакви добавки. Да. Останахме разочаровани след посещението ни в Сила БГ, понеже в нашия Милград няма никакви добавки. Има всичко в сайта, но нищо налично. Идеята беше да купим крима в райс, за да си спестим бръкането на котлона на оризовия гриз, но си купих с първите парички, даже и вали,
L-теанин. Каква му идеята? Подкрепя когнитивната функция. Да. Ако помните, при малко ви показах как навън времето е лято, сега вали дъжд и дойде есента. Искам само да си представите какво е да си на някакъв режим и сапорта до вас да е... Какво папкаш? Я покажи на хората солетката. Солетка. Да ядох и барни. Бърни ми го. И сега отново слънце. Така. Отиваме до Фантастико. Тук май то се умлатил. Явиме. Човеко събира липа. Така. Отиваме до Фантастико да си вземем месо. Тя да вземе някакви серуми. Сероводород за 300 000 евро. Да. И там ще видим колко ще ни излезнат продуктите. Така, стигнахме в квартала. Квартал Изток, моля да уточни се. Аре, карай па ти, бе! И хората са идиоти. Гледай главата. Нема мигачи, нема нищо. Да. Гледай простото племе. Я да пуснем микрофона. И сега... Я вижда ли ще излезе на DJI Connected? Ще излиза ли такова? Добре. Колко процента пише? 100. Точно така. 100%, като аз как съм 100 от 100 и ти си 100 от 100. Сета. Фантастико. Точка на земята, казвам ти. Не. Той е богат, магнат. Оп. Така. С 4 ПТП-та стигнахме до портите на Ада. Приятели, в Перник, за да стигнете, сигурно в мене, за да стигнете от точка А от точка Б, ви трябва доста качество. Първо, книжката ви да не е от Lucky Boy или Lucky Girl. И второ, трябва да сте били в командос лагер за оцеляване. Да. И сега да пристъпим към пазара. Чок ги взел с тази чантичка. Така. С част от парите, които съм отредил за седмичния шоплист, купихме рози на мамите ни, защото всеки един ден е празник. Добре, сега си взимаме папа. Благодаря. Хубав ден на вас. Малко ме фана кринч. Еми, аз за ядене имам 350-400 готови компири, 150 пиле и 100 грама ананас. Обаче ананас няма откъде да взема, затова ще ям ябълка. Количка. Не. Пепси. Пепси ми се пие. Тебе каквото се пие? Ариан. Добре. За толкова количество храна, може би. Така, сядаме набързо да заредим, понеже скоро ще припаднем. И да, както вече казах, аз имам 400 грама картофи, 170 пиле и 2 пепсита. Екшали е доста вкусно и дали си в дефицит или покачване, Фантастико е добър избор. Сега ще ядем пържола като вафла, хора. Ти какво мислиш за Фантастико, бе? Пумпал. Не чух, ами много ми е вкусно. Да. Да. 10 минути по-късно. Everything's gone. Ето и нейното. Как би рейтнала храната? It was good. Какво? 9 от 10. И аз 9 от 10 смятам да й кажа. Така, напазарувахме през Фантастико. Не много голяма количка. И сега е време да се отпътим към нашия любим магазин Бозмов. Да купим. Така, здравейте отново! Опа! Това беше непродуктово позициониране. Мокни, бе! Така. За парата мегачак. Така. Минахме през Бозме. Взехме месото. Половин кило телешко. Тия читаш как да ги спрем, майка му да ева. Така. Взехме и почти 2 кила сурово пилешко.
което ми е горе-долу за около 2 кг, като махнем 20%, 400 грама, кило и половина, приблизително за 3 дни храна. Тоест, това, което ще видите след малко, като бележки, касови и тем подобни, не е за цялата седмица, е за период от време, да речем за 3-4 дни. И здравейте, нашите приятели! Сега дойде очакването от вас от момент. Какво сме си купили? Cream of Rice с вкус голден сироп, златен сироп, 67 порции. Да, така, това е едното. После имаме Extra Virgin. Шест кофи скир. Имаме баровинки. 1, 2, кило и 700 пилешко. 0. Имаме магнезиев бисглицинат за след тренировки и за преди спане. Най-хубавия магнезий на пазара. Имаме половин кило телешко, марината за телешко и пилешко. И те не беха ли 5 броя ябълки? Кой смели да ме притеснява? Бе, нещо скърца. Сета. Това е пазара. Да. Реално нищо няма почти. И за всичкото това, плюс-минус 2 китки за майките ни и някакви други джунджули, имаме 54,14 евро в Фантастико. 17 евро ми е магнезия. Apply Cream of Rice имаме 30 евро. Значи общо всичко ни е излезнало. Всичко ни е излезнало 140 евро. Излезнахме с 150 евро. В момента имам Ready for Life една визитка и 10 евро останали. Беше ми приятно. До следващия влог.